Когато вече Муса алейхиссалам беше избран за пейгамбер, когато изведе неговия народ от Египет, бяха към морето. Отзад войската ги гони. Стигнаха на морето. Видяха отзад войската. Няма изход. Хората оплашени. Знаете ли какво каза? Инна ламудракун. Ние ще бъдем настигнати. Обръщат се към Муса алейхиссалам. Ще ни настигнат. После, какво каза Муса алейхиссалам? Субханалlah. Калла. Инна ма'ия рабби саяхдин. Никога. С мен е моят господар. Той ще ни напъти. И Аллах Таala не стори изход за Муса алейхиссалам. Аллахи, Аллах е способен да направи неща, които никога не си очаквал. Кой тогава очакваше морето да се разтвори и те да минат? الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم المحسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا صدق الله العظيم. Възхвалата е за Аллах Субханаху ва Та'аля, който ни напъти и който ни стори да бъдем от умета на мусулманите и от умета на последния пейгамбер Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям. Затова салат салам за него, за семейството му, за неговите сподвижници и за всички негови последователи до съдния ден. Скъпи братя и сестри мусулмани, намираме се в месец Мухарем. Това е първият месец от исламското летоброене, първият месец от годината в календара на мусулманите. Днес е 9-тият ден от месец Мухарем, а утре е 10-тият. 10-тият ден от този месец, това е денят Ашура. Ние го познаваме като Ашуре. Това е специален ден. Това наистина е специален ден. И мусулманите трябва да му обърнат огромно внимание на този ден. Когато се говори за този ден, доста често се обръща внимание на уруча през този ден. Да, уруч е в този сунет е в този ден да се държи уруч. 10-тия ден от месец Мухаррам. Но аз днес ще обърна малко внимание на друго нещо в този ден. Защото аз намирам този ден наистина за специален за мусулманите. Защото за мен този ден е надежда. Този ден е мюжде, вест. Добра вест. Ще кажете как? Скъпи брати и сестри мусулмани, една лека скоба ще отворя. Човекът тук на дунята постоянно изпада в трудности. И Аллах Субхану ва Та'аля в Коран Керим в сура Ал-Балад казва: "Лaqad khalaqna al-insana fi kabad." Сътворихме човека в трудност. Тук на дунята наистина винаги ще има трудности. Доста често ние търсиме дженнет тук на дунята. Рахат и спокойствие. Истинското спокойствие, щастие, дженнет е на ахирет. Тук на дунята има трудности.
Колкото и добре да живееш, ще имаш изпитание. Колкото и добре да живееш, ще бъдеш изпитан с болест. Може би с глад, с смърт. Гледаш всичко, тъмън, оправиш всичко. Подредиш някакъв ред в живота си. Аллах Таала ще изпита със смърт на близък човек. И този ред се разваля. Тук на дунята има трудности, има изпитания. И този ден е една вест за мюсюлманина, за вярващият. Никога не се отчайвай. Това ни казва този ден. Аз това разбирам от този ден. Защо? Субханаллах. Това е денът, в който беше спасен Муса алейхи салам от фараона и от неговата войска. Фараонът, който избиваше момчетата и оставаше момичетата. В предания хиляди момчета беше избил от страх да не се роди Муса алейхи салам и да не му вземе властта. Избиваше момчета, обаче въпреки всичко. Знаете ли какво правиш? Една година убиваше момчета, една година ги пощадаваше. Муса алейхи салам се роди в тази година, в която всички момчета трябваше да бъдат избити. И не го засегна нищо Муса алейхи салам. И не само. Живя в двореца на фараона. Фараона се грижеше за него. Какво ни казва този ден? Когато вече Муса алейхи салам беше избран за пейгамбер, когато изведе неговия народ от Египет, бяха към морето. Отзад войската ги гони. Стигнаха на морето. Видяха отзад войската. Няма изход. Хората оплашени. Знаете ли какво каза? Инна ламудракун. Ние ще бъдем настигнати. Обръщат се към Муса алейхи салам. Ще ни настигнат. Какво каза Муса алейхи салам? Субханаллах. Келла. Инна ма'ия рабби саяхдин. Никога. С мен е моят господар. Той ще ни напъти. И Аллах Таала не стори изход за Муса алейхи салам. Аллахи, Аллах е способен да направи неща, които никога не си очаквал. Кой тогава очакваше морето да се разтвори и те да минат? Муса алейхи салам удари с тоягата по морето и то се разтвори и всички минаха. Фараона тръгна да минава с войската и морето се затвори и бяха унищожени. Това е вест за мюсюлманина. Каквато и трудност да имаш, не се отчайвай. Аллахи, когато си с Аллах, винаги има решение в твоя живот. И Коран и Керим е пълен с подобни примери. И това ни казва този ден. Никога не се отчайвай от милостта на Аллах. Никога не губи надежда от милостта на Аллах. Аллах е този, който в Коран и Керим казва: فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. С трудността идва и леснината. إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. Наистина с трудността идва и леснината. Идва улеснението. Да, беше трудно на Муса алейхи салам, но дойде лесното. Ибрахим алейхи салам беше хвърлен в огъня. Огъня стана студен за него. Никой не може да се доближи до огъня, той е вътре. Спокоен, като дженнетска градина. Юсуф алейхи салам беше хвърлен в кладенеца. После стана управник на Египет. Управляваше държавната хазна. Или нещо като днешните термини, министър на финансите. На Египет стана Юсуф алейхи салам. А беше хвърлен в кладенеца от собствените си братя. Не се отчайвай. Юнус алейхи салам беше в корема на кита, в дълбините на морето. Никой не знаеше, че е там. Обаче излезна с позволението на Аллах субхану та'аля, когато спомена Аллах. Якуб алейхи салам от мъка, че изгуби Юсуф алейхи салам, изгуби зрението си. Аллах та'аля му върна зрението
Еюб алейхиссалам изгуби богатството си, Аллах му го върна. Изгуби здравето си, Аллах му го върна. Изгуби всичко, което имаше, и Аллах му възстанови абсолютно всичко. Но когато си с Аллах, не се отчайвай. Аллах, и винаги има изход. Винаги има изход. И когато изпаднеш в трудност, помни дуата на Ибрахим алейхиссалам, който казваше, когато го хвърлиха в огъня: Хасби Аллах. Аллах ми е достатъчен. Хасби Аллах. Аллах ми е достатъчен. Ва ни'мал вакил. Колко прекрасен довереник е Аллах. Спомни си тази дуа. Пейгамберът саллаллаху алейхи ва саллям, когато се преселваха от Мека за Медина, по средата на пътя някъде ги настигна Сурака, защото имаше обявена награда за този, който залови Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям, жив или мъртв. И той тръгна да гони Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям заедно с Абу Бекир. Когато се приближи до тях, приближавайки се, Абу Бекир е изплашен. Пейгамберът саллаллаху алейхи ва саллям беше спокоен. Приближават се и краката на коня започнаха да пропадат в пръста. Сурака не можа да ги доближи. Когато бяха в пещерата, отново в преселението, Абу Бекир и Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям, Абу Бекир е изплашен, казва: Ей, Расулаллах, ако погледнат така надолу в краката си, ще ни видят. Пейгамберът саллаллаху алейхи ва саллям казва: не се страхувай. Когато двама са заедно и третият с тях е Аллах, няма да ни видят. Това ни казва този ден. Винаги има изход. Не се отчайвай. С трудността идва и леснината, казва Аллах субхану ва та'аля. С трудността идва и леснината. Това ни казва и този ден. Това ни казва случката с Муса алейхиссалам, която се случи в този ден. Аллах раздели за Муса алейхиссалам морето. Аллах извади Юнус алейхиссалам от корема на кита. Аллах спаси Ибрахим алейхиссалам от огъня. Аллах извади Юсуф алейхиссалам от кладенеца. Няма нещо, което е непосилно за Аллах. И за да не удължавам, един последен пример, който се случи тази седмица. Наистина да видите, че няма трудност, в която да няма решение. Стига да се довериш на Аллах. Преди няколко дена беше. Един брат звъни и се видяхме с него. Седнахме и казва: аз имам ният да направя садака, да помогна някъде. Кажи ми, ти познаваш повече хора, къде има нужда? Аз мога да ги изчакай няколко дена и ще намериме, иншаллах, подходящото решение. Това се случва преди няколко дена. Точно преди джума намаз, сега отвънка, дойдоха едно семейство. Бащата има нужда от операция на двете очи. 3000 лева. Звъннах на този брат и му казвам: можеш ли? Казва: ще я покрия цялата операция. С трудността идва и леснината. Аллах дава решение. Кога? Когато се довериш на Аллах субхану ва та'аля. И днес тези двама брата са тук в джамията с нас. И този, който има нужда от операция, този, който иска да помогне. С трудността идва и леснината. Не си мисли, че когато е трудно няма решение. Валлахи има решение. И не си мисли, че когато Аллах избере теб, ти да помогнеш някой, ставаш вече големия човек. Не. Бъди скромен. Когато Аллах ти отреди ти да помогнеш, бъди скромен, бъди смирен. Виж колко много хора има и Аллах е избрал теб. Колко много хора можеха да се включат и Аллах е избрал теб. Аллах, и това е дар от Аллах субхану ва та'аля. Затова, когато Аллах избере теб да помагаш, не бъди тъжен, не бъди: все на мен звънат. Да, аз ли съм Не, Аллах е избрал ти да вършиш добрини, ти да трупаш за ахирета. Гледай го от тая страна.
Хората да го гледат как си искат. Аллах е избрал теб. Затова нека да помагаме. Където има нужда. Когато има нужда. И, Аллахи, това, което се случва в Палестина,